Здравейте, приятели! Днес отивам да меся картелачета в Стария град на Пловдив, в етнографския музей с Татяна. Още малко може да си оправите кладенците, да станат още по-големи, но гледате отстрани да не пробият бент. Като ви сложа вътре водата, да не вземе да протече. Така, помъничко отвътре и го бъркаш с това. Взимаш помъничко, бъркаш, взимаш помъничко, бъркаш. Внимавайте с брашното, да не прекалите с брашното. Ако ви лепне много, обаче видите, че вече няма нужда от брашно тестото. Просто ръката е така, ще си я потопиш в това и започваш да месиш. Няма, чакай сега. Не, там няма. Няма да се плашиш. Ти в огъня влизаш, в едно тесто ще се плашиш. Аз снимах и че някой друг ти помага. Добре. Виж какво ми е хубаво. Оба. Да, тук много е важно при тестото продуктите да са ви хубави, защото реално там имате много малко продукти. Няма някакви подправки или нещо, което да даде допълнителен вкус. Така че ви трябва качествено масло, качествено сирене. Добре, ето така. Вижда го, той има чак мехур. Пукаш го този мехур, като има. Ето така да се оформиш, да. Без много да се натиска, без много натиск. Идеално. Сложи си я сега, обърни си я долу. Имайте предвид, че много е лесно и много внимателно почваш да си го разточваш. Може е така първо с ръцете да си го натиснеш. Супер е. Слагаме. Не ми изпадна силенца. Не трябва да има въздух, нали? Е така, като го натиснеш. Не трябва, да. Пиеш вино. Слагай това тук. Тръгвам си от етнографския музей. Беше изключително приятно, забавно и съм много доволна. До нови срещи и ще ви заведа на още много яки места и мероприятия. Да!